Ново построена просторна къща в затворен комплекс в квартал Бояна, намираща се в близост до булевард България, киноцентъра и планината Витоша. Къщата е напълно готова за живеене. Само трябва да се обзаведе, като предлага двор на живущите около 500 квадратни метра, панорамна гледка към Витоша и към София и поддръжка на комплекса, която включва денонощна охрана, видеонаблюдение, почистване, снегопочистване и цялостна поддръжка за живущите в комплекса. Къщата е построена от дървени финландски трупи, които са специално обработени, дишащи и предлагащи поддръжка на температурата около 18 градуса до началото на зимния период, до декември месец. Отоплението на къщата в зимните периоди е около 200 лева. Направена е термопомпа, с която много лесно се контролира температурата и е изключително икономично за живущите. Височината на таваните е около 3 метра и малко над 3. Навсякъде имате френски прозорци. Дограмата също е дървена. На партерния етаж са разположени просторна всекидневна с кухненски блок, с южно изложение, този кабинет, баня с тоалетна или само санитарен възел, входно антре, това е входната врата и стълбище, което е с атриум, което води към подземния гараж. После ще ви покажа и него. Имате хубава гледка към София. Която вечерта се превръща в светлинки, блищукащи в небето. Къщата е изключително просторна. Мастер бедрума се намира на втория етаж. Около 30 квадратни метра с просторна тераса с южно изложение. Отново цялата къща е с южно изложение. Гледка към двора и към Витоша. Височината на таваните отново е повече от нормалното. Това е банята, която може да се направи. Тя е с прозорци, но може да се направят още по-големи прозорци, които да достигат до височината малко над пода, за да има панорамна гледка към София. Към мастер бедрума имате и гардеробно помещение, което е самостоятелно и самостоятелна баня. На втория етаж имате общо 3 спални помещения, плюс едно на първия етаж, което може да бъде и кабинет. Това е втората спалня, също около 25 квадрата, голяма. Тя излиза на първата тераса. Имате още една спалня, която е доста просторна, гледаща към София, с гледка към града. Директно към къщата нямате никой, който да гледа отпред или отзад, което я прави доста уединена, въпреки това, че се намира в комплекс и имате поддръжка постоянна. Това е втората баня с тоалетна. От стълбището има също страхотна панорамна гледка към Витоша. Сега ще отидем в подземния етаж, в който е разположено
Котелното помещение, санитарен възел, още едно помещение, което може да бъде перално с сушилня. Това е котелното помещение, в което са разположени бойлер, термопомпата и прахосмокачка, която е изградена, монтирана и захранва цялата къща. Просто трябва да се поставят тръбите, за да може да се почисти къщата. И тук е още едно помещение, което може да бъде сауна, фитнес или каквото пожелаете. Входната врата води към два големи гаража. Могат да се съберат 3 или 4 коли, в зависимост от тяхната големина, и излиза на партера на комплекса.